Equipment was a INTEX Challenger K2. Just a stable on canoe, the buoyancy canoe. Което се заслужава парите. Това е двуместно кано, има и едноместно, което е K1. Но тъй като съм пътешественик и обичам да пътувам и както възмерявам и състои да пътувам някой ден, второто място ще бъде заето като багажно, което е отзади ми. INTEX Challenger K2 е двукамерна лодка, така да кажа. С стандартните вентили, които са Бостън вентилите, както им казват. Надува се за около 10 минути. И в комплекта са включени гребла, две гребла. И също така и помпа. Към комплекта, който аз, например, си купих, освен лодката, и реших да, както и колелото карам безопасно, така и тук е, взех си спасителна жилетка, която е от най-ниския клас, но все пак е удобна за управление на кано. Може да се сложи в предния багажник, както съм направил в момента, когато е спокойна водата. И да караш спокойно. При евентуална ситуация да използваш. Никой не е чак толкова добър, че да не използва спасителна жилетка. Жилетката бях я закупил за 27 лева от Декатлон, тъй като там има единствено спасителни жилетки на такава разумна цена, която да влезе в бюджета ми. Лодката, в сравнение с цените, които проверих в интернет, е на доста изгодна цена и доста евтина. Тъй като цена от 150 лева при цена от 139 долара, мисля, че беше, е доста добре за нашия пазар в България. Спортуването с подобен вид лодки е нещо е добро и за укрепване на мускулните групи, горните мускулни групи на ръцете. Лодката, нищо ще това става като малко продуктово позициониране и като реклама на фирми, които не са ми част от спонсорите, но лодката я закупих от Джамбо, където може да намерите за цена от 150 лева и да започнете своето начало като грибци. Така. Също така лодката има 2 години гаранция и жилетката 2 години гаранция. Не забравих да спомена. Така че може да не се притеснявате от качеството, от материята. По отзиви в всички мрежи в интернет, лодката е доста добра. Има преден багажник. Може да се използва и отзади място под задната седалка. Малко да се видя. Ето как представлява отзади малко място. А под лодката от задната страна има перка, която да подпомага
да държи стабилна лодката.